no va. Вече може би последен шанс за нашите, ако успеят да изнесат топката в близост до Бернар Лама. Костадинов влиза на скоро, да види Бистра. И гол! Господи българин! Не зная какво ще става тази вечер в Париж, уважаеми зрители. Невероятно, 50 000 души са като попарени. Това не е нещо невероятно. Не може да се опише. Просто да направиш толкова милиони хора в България щастливи, това е най-важно. Датата е 17 ноември, годината 1993. Мястото стадион Пари де Пренс в Париж събрал в тази вечер над 50 000 зрители. Около час преди полунощ или 90-та минута на решителния матч за класиране на световните финали от 8-ма група между Франция на Ерик Кантона, Давид Жинола, Лоран Блан, Бернар Лама и България. Останалите отбори в групата са Швеция, Австрия, Финландия и Израел. Много неща станаха преди този важен матч за нас. И Израел победи Франция в последните минути и ни се отвори шанс при една победа да се класираме. Но най-важното е, че футболистите, като играха в този матч, така, имаха големи качества и по този начин спомогнаха за нашето класиране и за този велик матч за българския футбол. Това е един от върховите моменти в българския футбол, който класира България за шести път на световни футболни финали, след последното и появяване там през 1986 година. Но самото достигане до него не е случайно. Отборът е натрупал важни точки и излиза на Парк де Пренс със самочувствие и достоинство. Беше по така моите спомени, беше много тежък матч, много мъжка битка беше. В самия матч, ако се върнете назад, вие сте го гледали, предполагам, наистина имаше борба за всяка пеля земя. Беше много важен матч наистина и може би, така според мен, понеже ме питате за моето мнение, това ни накара да бъдем по-спокойни и което винаги аз съм мислил, че ако човек иска да постигне нещо, не трябва да бъде на всяка цена, за да може да е по-спокоен психически. По този начин и физически, когато е подготвен така и футболиста в случая, може да върши по-добра работа. И сега свободно поле пред Дешан. Папен. Няма засада и ето го най-неприятният момент. Целият наш отбор е в половината на домакините. Пет футболисти вътре в наказателното поле на Лама. Центриране и стрел с глава на Емил Костадинов. Нито съотборниците, нито Костадинов униват, когато в 32-та минута Ерик Кантона изниква зад гърба на защитата и със страхотен удар едва не къса мрежата зад Михайлов. Точно 5 минути по-късно Балъков изпълнява корнер. Костадинов надскача бранителите и с глава забива топката под напречната града. Един на един. Господ е с нас. Фактически това нещо беше подарък от някой отгоре, но от друга страна, спортно-техническо погледната, това беше един невероятен, незабравим момент за нашата генерация и отвори вратата широко за изявите на всички футболисти. Бяхме невероятно щастливи и може би самата среща и самия успех тогава не ни даде възможност да почувстваме изцяло тая радост, защото бяхме, те се каже, героите вътре на терена. Имаш чувството, че това е една приказка, която просто няма обяснение. Това ни беше последния шанс, бих казал, на нашето поколение да се изправим един голям форум. Знаете, че много от моите колеги, които дойдохме до 94-та година, сме започнали
още в 88-ма година, когато загубихме тук от Шотландия. Загубихме и квалификации 90-та година за Италия. Загубихме други квалификации 92-та за Швеция. И годиници минаваха. Първенствата също отминаваха, но нашите имена никъде не бяха записани. Бяха записани само в българските вестници и тук там стрещаше някои име по западния печат. Голът на Костадинов може да е дошъл и от Господ, както каза известният коментатор Николай Колев Мичмана, но талантът на основните играчи е безспорен, както и клубовете, които са ги ангажирали. Христо Стоичков играе в Барселона, където през 1992 година е станал европейски клубен шампион на митичния Уембли. Бълъков само година по-рано е обявен за играч номер едно на португалското първенство с неговия Спортинг. Емил Костадинов играе в шампиона на Португалия Порто, а Йордан Лечков и Петър Хупчев са титуляри в отбора на Хамбургер. Вратарят Боби Михайлов познава най-добре французите. Той е подписал договор с френския Мюлюс. Основните играчи в защита са състезатели на шампиона Левски. Пенев е направил невъобразимата сплав между защитния вал на сините и нападателната мощ на играчите, свързани с школата на ЦСКА. Димитър Пенев беше един треньор на този отбор. Че тези футболисти излизаха и слушаха неговите указания, това е съвсем друго. Че ние не може всичко да даваме само на един човек, че той е бил. А другите какво да ги правим? Да ги фърлим на Букука. Затова казвам, че нашия отбор имаше едно голямо и силно качество. Никога не се деляхме. Никога не се деляхме. Независимо кой как се казваше. Когато аз трябваше да говоря, целият отбор ме слуши. Когато Боби Михайлов трябваше да говори, целият отбор го слуши. Когато трябваше да говори Наско Сераков, целият отбор го слуши. Когато трябваше да говори Киряков, целият отбор го слуши. Когато трябваше да говори Трифон, целият отбор го слуши. Краси, Данчо. Имало е случай, когато и най-малките, и Дани Боромиров, и Цанко, и Кременлиев, когато трябваше да се изкажат по нещо, което ние искахме вътре да вземем в нашия колектив, никой не се притесняваше да каже това, което мисля. Повечето от играчите на Димитър Пенев дори не са били родени, когато едно друго поколение класира за първи път България на световните финали през 1962 година в Чили. Решителни квалификации тогава се изиграват отново срещу петлите. В Париж губим с 0-3, в София печелим с 1-0. Успехът го повтаряме и в третия матч в Милано също с 1-0 срещу бронзовия медалист от 58-ма година. Като на трибуните на стадиона се радва дори знаменитият ни оперен певец Николай Гелуров. Това нашето поколение се доразви до крайен предел. Благодарение на целия отбор, благодарение на нашия капитан, че имаше няколко възможности да спаси отбор от голове в лицето на Боби. И когато чудото стана, другата голяма алтернатива беше как да стигнем до първа победа на световно първенство. Типично по-български, футболният триумф поражда и някои скандали, които се развихрят в навечерието на първенството. Футболистите очакват да вземат близо 1 милион долара премия за победата срещу Франция с 2-1 на Парк де Пренс, а получават около 3 пъти по-малка сума. Българинът, знаете, винаги се коментира за пари, но и без пари българинът също е вършил работа. На топа на устата във финансовия скандал тогава е президентът на Българския футболен съюз Валентин Михов. Останалите шефове на централата отричат да са поемали какъвто и да е финансов ангажимент и не са съгласни парите да се изплатят. Националите поставят ултиматум към футболния съюз, а протестът им е подкрепен от Димитър Пенев. Воден от една група пловдивски бизнесмени, изпълкомът взима решение треньорът да бъде уволнен. Смятам, че не го почувствах, защото при отношението и държанието за кратък период от 30 минути, и то най-вече когато в резиденция Бояна и когато присъстват имаше хора от правителството,
Несериозно беше по отношение на какво? Не виждах представители от истинския футбол, от страна на футболния съюз, ръководители. Това бяха кандидатите, новите ръководители, но не им се сърна. Преговорите с евентуалните заместници на Пенев обаче удрят на камък. И часове по-късно футболните ръководители решават да върнат стратега на пост. Президентът Валентин Михов не намира парите нито от частни групировки, нито от държавата и на 3 юни, три дни преди националите да отлетят за Съединените щати, се оттегля от поста си. На 6 юни 1994 играчите заминават за световните финали без президент и без генерален спонсор. Нашата група се водеше от две ръководства, дори и три. Валю Михов беше в България, водачи бяха професор от Търново, Тошко Колев и колегата Пържилов, секретар беше в федерация. Беше изключително неприятно, че Валю Михов не беше с нас на световното, защото в интерес на истината той го заслужаваше абсолютно да бъде там. Българските футболисти за броени дни изминават трудния път от Разпниго до Осанна. Назад са цели 8 години от последното ни участие на световното първенство в Мексико, където имаме две равенства по 1-1 с Италия и Република Корея и две загуби с по 0-2 от Аржентина и на 8-ми на финалите от Мексико. Сега в Далас българите излизат за победа срещу Нигерия. Африканците са считани за най-лесния за преодоляване съперник в групата, в която са още Гърция и Аржентина. С моя екип сме наблюдавали повече от 20 мача на Нигерия и не можах да убедя футболистите, че са много добре физически и умението им е на друго ниво от това, което се мислеше от наша страна. При температура от 34 градуса в момента на първия съдийски сигнал 19 часа местно време, българите започват с нападателен стил и пет офанзивни играчи. Триколорите дори изпускат да поведат чрез златни положения в началото, създадени за Емил Костадинов. Съперникът обаче има по-голям турнирен опит от подобни първенства. Спечелил е Купата на Африка, супер орлите чисто физически превъзхождат българите, а са водени и от супер тактик, какъвто е Клеменс Вестерхоф. Рашид Якини ни наказва в 21-та минута. Якини влетява в мрежата, а снимката му обикаля почти всички вестници по света. Преди почивката Стоичков изпраща топката в мрежата, но от непряк свободен удар. А скоро след това Амукачи увеличава разликата. Последният удар нанася Амуники. 3-0. Михайлов успява да предотврати останалите опасности. Това отчайващо начало е познато от предишните световни първенства и мрачните помисли за поредния скорошен край на надеждите завладяват медиите в България. Да, типично за България. Тогава ни отписаха всичките. Даже имената ни съобщаваха, защото мислех, че това ще бъде провал на това поколение. Но когато дойдоха победите, започнаха вече да ни викат и господини. И естествено тогава под въздействие на напрежението никой от нас не беше доволен. Така иначе бяхме отишли на световното, за да постигнем за първ път успех, победа на световно първенство, така че не тръгваме по най-добрия начин. Аз казах веднага след мача, че влизайки 60-та минута получих указание да сдържа резултата и аз си свърших моята работа, така че отбора нормално. А и това е нещо абсолютно нормално за България, а и навсякъде по света. Нормално като започнеш, стартираш на световно първенство с загуба 3-0, да има критики. А в интерес на истината, много малко от тези критики стигнаха до нас в това. Бяхме ограничени така до голяма степен от медийно присъствие. И така, че на нас не ни е повлияло много.
за мен лично малко незаслужено, загубихме с такъв голям резултат. Беше психологически, бяхме така под напрежение, но още един път казвам, отбора имаше футболисти, които така със своята просто психически много устойчиви и много добри. Според някои очевидци, не мачът България-Гърция е толкова повратната точка в българския футбол, а това, което се случи преди двубоя в Чикаго. В сравнение с гърците, българите в града на Ал Капоне не са много, но мачът срещу южните ни съседи неизбежно привлича вниманието им. Един от тези, които се стараят да посрещнат българската делегация, както подобава, е най-успелият български бизнесмен в Америка Шевкет Чападжиев. Той е стъпил на времето в Нью-Йорк с 75 цента в джоба си, а е станал собственик на книговеска фабрика. Чападжиев прави прием в чест на отбора преди мача с Гърция. Много приятни моменти, плюс това съпътствани с материални подаръци, така че една чантичка, в която, спомням си, ни беше дал, мисля, че по $1000 кожена, какво една видеокамера ни подари на тази среща, но тази чантичка все още я използвам всяка година като хода на море и се разхождам се с нея из Гърция, така че винаги ми припомня тези приятни моменти за един наистина голям българин и родолюбец, който беше неотлъчно до нас и който за каквото и да сме имали нужда там в щатите, винаги можехме да разчитаме на него. Нашите футболисти влизат в залата омарулушени с наведени глави и готови да бъдат освиркани, пише в една от книгите си очевидецът Орлин Крумов. Посрещат ги обаче с толкова радост и възторг, сякаш току-що са станали световни шампиони. Домакинът произнася кратка, но наелектризираща реч. Америка обича хората, които се борят до край. Америка помага на силните по дух. Зная, че вие сте от тях. Продължавам да ви вярвам, казва Чападжиев. Това, което ние сме го преживели, едва ли някой ще го преживее. Като мъка, като и страдания. Първи мач, когато загубих с Нигерия. Обстановката, това, което беше вътре в отбора. Но когато погледнеш твоя колега в очите и виждаш неговата увереност, неговата спортна злоба, аз вярвах, че нашия отбор ще направи един силен матч и ще победи. Независимо дали ще е Гърция, дали ще е Аржентина. За разлика от мача с Нигерия, старшият Димитър Пенев е обявил състава за двубоя с Гърция още от предната вечер. Той прави само една промяна, като на мястото на Боримиров като титуляр влиза Наско Сираков. Това, което направих от моя страна, не позволих да се направи нито една смяна на тези футболисти, които участваха в Нигерия. Единствената отговорност носех аз и моя екип. Ние имаме състав, имаме качество от тези момчета и ще бъдем изненадани. Чудесно се тръгваме и туса! За топката е Христо Стоичков. И 1-0 за България след това. Прекрасно изпълнение на Христо Стоичков. 1-0 за България. Първи гол на нашия отбор. Малкото българи на стадиона обаче така изревават, че викът сякаш се чува и под Акропола. 10 минути след почивката изостава първият българин, вкарал 2 гола в един матч на световни футболни финали. Наско Сираков е повален в наказателното поле, а съдята Буш Саим от Обединените арабски емирства свири категорично. Дуспа. И както винаги се казва, апетит идва със седенето. Един великолепен матч на Soldier Field в Чикаго. Една великолепна победа, една великолепна игра. Голямо настроение след матча.
тъй като останахме записани в историята на български футбол, първа победа на световно първенство. И полека-лека отбора се оттърси от това напрежение, което се създаваше изкуствено отвън. Третият гол става след хитър пас на Златко Янков към Данчо Лечков, който ще се окаже по-късно репетиция за мача с Германия. Попадението на Лечков само загатва, че футболистът е способен на подвизи от сферата на фантастиката. Винаги съм държал да казвам и да подчертавам, че футбол е колективна игра. Ако човек сам играе, нищо не може да постигне. Затова всеки един отбор трябва да играе, да стигне до голова възможност и наистина понякога се оказваме на, понеже ще има и такъв въпрос, на неподходящото место, подходящите хора или обратно казано, винаги обичам да се шегувам. Затова, че наистина да вкараш гол на световно първенство, при положение, че не бяхме ходили на европейско и на световно, си е едно голямо удоволствие, така и върховно удоволствие, мога да го кажа даже. Когато има футболисти около тебе, лесно се играе. Виждате се играта и дори така да си по-слаб, винаги ще можеш да играеш с тях, да се приспособиш и, нали, и ти да заиграеш заедно с тях. Има какво да се научи. Последната минута Сираков и Стоичков изпълняват триково пряк свободен удар, но шутът на Ицо е спасен от гръцкия вратар. После идва ред на резервата Бори Миров, който достига отскочилата топка и със силен удар оформя крайното 4-0. Всеки един гол, разликата идваше в това, че бяхме по-сигурни в това, че ще победим. Освен това, стадиона не беше пълен толкова с Гърция. Имаше голяма наша гидка, която се спомня второ-поре от дясната ни страна ни. Така ни поддържаше и беше много впечатляващо. Така че всеки един гол, нали, те бяха и хуй головете, нали, и една победа така разгромна срещу Гърция 4-0, огромен успех. От Мундиала в Чили през 1962 година българският футбол все чака тази първа наша победа и в София това предизвиква голяма и заслужена вълна на въодушевление. Предстои дуелът с Аржентина, като при равен матч или дори минимална наша загуба, но при благоприятно развитие на събитията, в останалите групи отборът може да се надява на класиране за осми на финалите. Междувременно допинг, скандалът с Марадона, който е дисквалифициран, чувствително е понижил самочувствието на гаучосите. Аржентина 99% беше самочувствието и качеството с Марадона. Без Марадона ние очаквахме това да се получи, тъй като първата проба беше излезла в Лос-Анджелес, централата беше в Далас, която съобщиха на вечерието, че преди матча се съобщи дали са положителни, дали отрицателните неговите проби. В редиците на съперника липсва легендарната десетка, но в тима на двукратния световен шампион са Редондо, Диего Симеоне, Канича, Батистута. Българите играят като равен с равен и спокойно и търпеливо изчакват. Разиграват продължително или накъсват играта, докато южноамериканците остават още през първото полувреме без Канича, който напуска терена контузен. Така идва паметната за България 61-а минута. Стоичков посрещна тази топка с глава към Костадинов и Наско, Сираков и Стоичков тича напред. Ето му Христо Стоичков какво ще направи. Направи най-идеалното, което може да се направи при тази великолепна контра. 61-а минута, за ново се окаже златна за българите в този матч. 61-а минута, Христо Стоичков отбеляза гол и България побежда. 1-0. Как сладка е тази 61-а минута. Третия гол на Христо Стоичков тук на това световно първенство. Деветия му за националния отбор в мачове за квалификации и световни финали. Междувременно Цанко Цветанов получава червен картон, но макар и с човек по-малко, успяваме да неутрализираме нападателите на съперника.
Два жълти картона получих. Това е единственият червен картон в кариерата ми. Тогава футболът беше малко по-различен, да кажем, и се играеше може би малко по-твърдо. И аз явно съм играл на границата на позволеното. Поради тази причина получих втори жълт картон. Бях много притеснен да не би нашия отбор, който водеше тогава с 1-0, да загуби. И аз да съм причината, поради която нашия отбор да не победи и да не продължи възходящия си път на световното. Каквото и да кажа от течение на времето, заслужени или не, червения картон е факт и той е единствен в кариерата. Балаков. Сираков и 2 на 0 великолепно, 90-та минута отброяваме. Браво, Наско! 2 на 0 за България, сега вече всичко е свършено. Втория гол на Наско Сираков на световни финали. Спомняте си какво направи България. Всички от българския лагер са на неговия гръб. Какво просто не знам какво да ви кажа. Беше великолепно това изпълнение на Наско Сираков. Балъков слави топката на неговата глава. Последва техничен удар. И 2 на 0 за България. Ето някои заглавия от печата по това време. Народът пиян от победата. Невиждано шефствие в София. Молебен в Троянската обител. Баровец дава милион на Стоичков. Всичко това показва докъде стигат емоциите в страната. С победата отборът на Димитър Пенев се класира на второ място в групата. Така пътят към осми на финалите е открит. Въпреки че Марадона не игра, всички останали играха. Мисля, че един много добър матч за нашия отбор. Значи на нас отяваше минимум равен матч. Така че изиграхме го перфектно тактически и успяхме да победим и вече гола на Наско обърна неща, така че избягахме от Румъния, която така иначе е по-надобен съперник и отидахме срещу Мексико. С мексиканците имаме стари сметки за уреждане. На Мундиал 86-та на стадионът Стеке пред ентусиазираните 120 000 зрители логично губим на осми на финал. Сега пак е осми на финал, до който стигаме обаче след победа над Аржентина с 2 на 0, докато през 1986-та се промъкваме през задния вход, губейки от Аржентина с 0 на 2. Половин година преди финалите в Съединените щати пак мерим сили с ацтеките на Сан Диего, но битката е повече тактическа, един на един. Този път играем на стадион Giants в Ню Йорк, където мексиканските запалянковци не са 120 хиляди, а само 70 хиляди. За мен това остава един от най-добрите и интересни матчове. Не омаловажавам останалите, защото имаше и добри подавания, имаше и голове, имаше и удари, имаше и държане отрицателно, положително, но това беше един матч, който в него влезаха всички правила на футбола. Продължение, дуспи, отзад напред, дуспи, редовно време, картони, смяна на врати, мрежи. Това беше едно напрежение. Димитър Пенев е разкъсван от проблеми в защита. Железният Трифон Иванов е наказан, липсва и Златко Янков. Единственият наличен защитник сред резервите Николай Илиев е стравна. Пенев решава да преквалифицира Ивайло Йорданов, полмайстор на група преди 4 години с екипа на Локомотив Горна Оряховица и нападател на Спортинг Лисабон в ролята на стопер. Боримиров е натоварен да играе като опорен халф вместо Янков. С тялото на Галинто възможност за контратака на нашите Ивайло Йорданов. Чудесна топка към Христо Стоичков. Това е неговата позиция. Какво ще направи Христо? 1-0 за България! Минутата е седма. Христо Стоичков в неговия фантастичен, великолепен стил направи безпомощен Хорхе Кампос. Мексиканският селекционер Мигел Мехия Барон признава след мача, че този гол е перфекто тактикаменте. Кинжалният разстрелващ удар на Стоичков под гредата, с който просто той препарира папагала Кампус, е достоен за всеки футболен учебник и не случайно американците после детайлно разчертават на екрана цялата комбинация, довела до това супер виртуозно попадение. После на сцената се появява сирийският съдия Ал Шериф в ролята на 12-ти играч на ацтеките. В 18-та минута той отсъжда смехотворна дуспа, без да има нарушение и Мексико изравнява.
АСП и един на един, 18-та минута. Българите протестират, а Сираков получава жълт картон. Това е един от общо 7-те жълти и 2 червени картона в матч. Малко по-късно вратата на мексиканския отбор се сгромолясва. Преди това рамката е разклатена, след като Емил Костадинов я оцелва с страхотен изстрел от пряк свободен удар. Пак Емо в 20-та минута бие опасно с глава, а при избиването защитникът Барнел пада и събаря стойката, която опъва мрежата. Организаторите монтират нова врата и мачът е прекъснат за около 5 минути. След почивката Ал Шериф показва най-странния червен картон, този на Кременлиев, за да го компенсира по-късно с отстраняването и на Луис Гарсия. Стига се до гуспи. Не е кошмар. Аз чето скоро и на Пенев, че за него най-големият матч на световното е бил точно с Мексико. Може би и като емоция за зрителите, този късен матч с чупена врата, с продължение, с дуспи, което това е, нали, комбинацията на всяко едно състезание футболно. Така че може би затова е останал така най-много в спомените на хората. Това число и на мен. Аз просто и казах, че идва момента да направя нещо повече за моя отбор и за България и се радвам, че успях. Сираков и Костадинов са сменени преди края и нямат право да бият. Пенев решава, че Стоичков ще е последен. Преди него са Бълъков, влезлият в 104-та минута Бончо Генчев, Боримиров и Лечков. АСП шутира над гредата, а първата ни дуспа на Бълъков е спасена от Кампус. Бернал! И право на Боби Михайлов! Фантастично, фантастично улови ъгъла! Ето това е големия вратар! Спокойно, няма защо да бърза Бончо Генчев. При всички положения Кампус в момента е по-нервен от него. И 1-0 за България, 1-0, още резултат 2-1. Този фантастичен, този невероятен Боби Михайлов поставя мексиканците за втори пореден път на колене. Браво, Боби! Браво, Боби! Впечатляващото, че за нашия отбор, като изключиме Лечков, дуспите ги вкараха хора, които не бяха титуляри по време на първенството. Така се разви матча, че имаше изгонени, Ицо трябваше да бие пета дуспа, не се стигна до него, Краси изпусна. И фактически да дуспите вкараха Бончо, Борето и Данчо. Хубаво, че да ни аз станах още една дуспа, така че имахме доста голямо преимущество, но нашите дуспи извън тази на Краси бяха много добре изпълнени. Най-голямата отговорност пада върху Йордан Лечков, изпълнител на четвъртата дуспа за България. Лечков! И България е на четвъртирал на световно първенство! Безапелационно! Безапелационно! Невероятно! Точно! Йордан Лечков погреба всички мексикански надежди! Радвайте се, българи! Радвайте се, защото това е най-големият момент в историята на българския футбол! Боби, целувката на цяла България за тебе! Честито, Боби! Благодаря, аз целувам цяла България. Това е най-радостният миг в моята спортна кариера. И целувам всички мои близки роднини. Аз опитах да се изключи от тази ситуация, от тази голяма отговорност и мисля, че успях, което е доста важно. И вече след това имах представа горе-долу от тези хора, които бият дуспите, къде им е по-удобно да стрелят. И освен това късмет. Така не всички знаем, че добре изпълнена дуспа е почти невъзможно да бъде хванат от вратара. Това е въпрос вече на психологическа борба между вратара и изпълнител на дуспи. Се радвам, че успях. Напълно естествено, когато залога е такъв голям, така, разстоянието от Осана до Растного е точно много малка нишка. Наистина беше важно. Пак бях спокоен, защото имахме още една възможност. Стоичков имаше възможност да бие. На четвърт финалите се изправяме срещу трикратния световен шампион Германия, срещу когото до сега имаме само една победа в приятелски матч през вече далечната 1960 година. Лечков, който най-добре от всички познава съперниците, празнува предния ден в своя 27-ми рожден ден и именно той повдига духа на останалите.
Аз още преди мача и преди самото първенство бях предсказал, че ще стигнем четвъртфинал и полуфинал. Просто силно вярвах, защото в западния свят се гледа винаги обективно на футболистите на отборите. Бях убеден, че сме много добри футболисти. Не бяхме като отбор все още изградени, но фактът, че 45 дни съчетахме полезното с приятното, както казах и преди малко, без напрежение, видяха го всички. Много хал прокарахме на практика. И за това се получи според мен. Пенев разрешава в дните преди мача по-свободен режим на играчите. Германските журналисти, начало с Франц Бекенбауер, са поразени, че вместо сериозно да се готвят за двубоя, българските футболисти безгрижно се къпят в басейна на хотела. За мен в този етап Германия не беше подготвена по отношение на качеството и климата в техния отбор. Бекенбар, той каза, че при тех има нередности доста от това, което виждам при вас. При вас е просто една свобода. Германия няма да отиде до финалите и за радост ние ги хванахме този матч просто в тази крачка, в която те не бяха готови за нашия матч. Доловил опасенията на кайзера, Христо Стоичков дори проговаря на немски. Живе, айнц, двайнц, трайн, дрънч. Айнц, дрън, това си е наицо. Не, на обища на хората, не само на българите, които идвах след мачовете. В хотела, в който бяхме в Джерси, всички бяха за нас. Преди мач ни изпращаха шпали всичките. След мач ни чакаха. Така че хората там около басейна и така. Всичко това е, е като на една филмолента така. Данчо излезна и каза, момчета, ние ще победим този мач. Ние сме по-добри. И когато ти виждаш, че един човек, който играе в Германия, усеща, че нашите качества са много по-добри от германските, ние казахме, да, излизаме и ще победим. И бяхме уверени, че ще победим. Аз съм си винаги бил такъв умерен оптимист. Тук, допринно Данчо е абсолютен оптимист. Той тогава играеше в Германия, вика, не бе, тия дърводелци са ни... Мислете за полуфинала въобще. Така че имаше настроение в отбора, имаше класа. Неделя, 10 юли 1994 година. Giant Stadium, New Jersey. България поднася сензация с сеизмични пропорции. Носителят на Световната купа Германия понася първата си загуба на световно първенство от финала през 1986 година в Мексико Сити. За втори път от 1962 бундестимът не успя да се класира сред първите четири. В отделни моменти определено превъзхождаме съперника. Все пак Михайлов успява да спаси удари на Клинсман и Бухвал, докато Балаков от удобна позиция улучва страничния стълб. След нулевото първо полувреме, в което никой не рискува, отборите се оттеглят, а Димитър Пенев оставя двата остри камъка, Стоичков и Балаков, да се разберат като мъже в съплекалния. Не знам дали сте питали Ицо за тая сцена, но след толкова години, 15 години назад, я мога да ви кажа само едно, че на полувремето с Германия доста неща си изприказахме с Ицо, толкова много, че нямаше време за разбор от страна на господин Пенев. И в момента, който свършихме да разговаряме двамата, удари звънеца, когато трябваше да излизаме и колкото си спомням, господин Пенев каза само айди, излизайте и вършете това, което трябва да свършите. Амбицията и упоритостта на българите влязоха в употреба, след като два пъти триколорите са били близо до това да поведат, но едно спорно осъждане довежда до дуспа, реализирана от Лотар Матеус. Колумбийският съдия Кадена дава предимство за Клинсман при един сблъсък с Лечков в наказателното поле. Започнахме с една несъществуваща дуспа срещу нас. После му отмени 100% гол на тях, който беше в явна засада. На нас не ни даде, има положение за така те тънките ситуации в футбола. Но в крайна сметка, когато ти вярваш в твоите качества и вярваш, че това, което го правиш с желание, което го искаш да го направиш, Господ казва да, пътя е твой.
Последните 14 минути на матча са за българите. Христо Стоичков заковава Бодо Илднер на вратата с убийственото си изпълнение на пряк свободен удар. Стоичков. Великолепно изпълнение на Христо Стоичков. И това е един. Ето се и Бодо Илднер бе принуден да капитулира. България изравнява в 75-та минута след чудесния удар от пряк свободен удар на Христо Стоичков. Диня никога няма да го забравя, защото на същия ден, когато отбелязах фала срещу Германия, голямата мещерка има рожден ден. Това, че Данчо вкара великолепен гол с глава, със едно великолепно центриране на Златко Янков. Просто това са неща, които няма да останат забравени. Напротив, годините ще минават и ние ще се спомним само за това американско лято. Просто когато за втори път застанах за топката, помислих, че щерка ми Михаил има рожден ден и него го вкарвам за нея и сумка ми двете мещерки. После идва и мигът на Данчо Лечков. Бях длъжен, когато Лечков ме извика, така погледнах го и бях длъжен да направя този пас. Стана от наш тъч, топката беше върната назад. Трифон ми подсказа, че има човек зад гърба ти, аз тогава преминах един. И... Янков. Топка за Лечков! И гол! Пореди за България Йордан Лечков! Ето как само за 3 минути нашите нанесаха своя невероятен, своя изключителен удар! Данчо Лечков, след като направи неволно, може би дуспата, сега си го върна с ликвите на германците. Световният шампион е на колене, поставен на колене там от състава на България. От тези великолепни, от тези невероятни български момчета. Този наистина изключителен български отбор ще играе на полуфинал. Аз затова много ги уважавам си още, за мен немците са номер едно като организация, не само като футбол. Наша поговорка е, бих за да те уважават, достойни хора дойдоха и Берти Фокс дойде след мача с абриканата, честити ни. Това е джентълменска постъпка и затова винаги съм ги давал за пример. Силният, силен тогава, когато и губи, и умее да губи. Най-тиражираният вестник в Германия Билд пише в редакционен коментар. Аут сме победени от България. Един отбор, чието играчи вместо да тренират, а разпускат на басейна, ядат чипс и правят слънчеви бани. България, която до началото на първенството нямаше победа на световни футболни финали, достига до полуфинала с Италия. Играчите на Пенев изпускат най-важния футболист на Азурите Роберто Баджо и опитният стрелец за 5 минути на 2 пъти пронизва вратата на Михайлов. Българите тръгват по-смело в атака, Бълъков и Лечков са пред гола, но шансът им обръща гръб. Терена се появява и Наско Сираков. Сираков. Задясно Киряков е сам. Сираков предложита да играе сам. Влиза в наказателното поле, великолепно! Наско Сираков, това трябва да е туспа! И разбира се, туспа! Жоел Киню посочва бялата точка. Наистина, изключителен пробив на Наско Сираков. Ето, че и защитата на италианците може да бъде преодоляна. Направи го един от най-опитните, да не казвам най-опитния футболист в българския отбор. Никса съсредоточаване. Сигнал е Кимил Стоичков. Бари Парелин! Гол за България! Минутата е 44-та. Италия води, но вече с 2-1. Ние не подходихме много сериозно в началото на матча. Значи даже леко, колкото и смешно звучи, все едно подценихме Италия. Защото до този момент Италия беше доста трудно. Нали, ние вървяхме нагоре. Нали, може би типично по-български малко подценяване, може би не най- точната дума, но не бяхме готови за матча от първата минута. Това на тех им беше най-доброто по време за цялото първенство.
така иначе първото. 2-0 поведоха, ние изравнихме играта, вкарахме гол, нали? И мисля, че второто по време беше абсолютно равностойно. И съответно имаше положение за да ни дадат втора дуспа, което малко трудно се дава, но защо да не дадат като има. Особено фрапираща е ситуацията в 70-та минута. Тогава Костадинов се опитва да прехвърли Коста Курта. Италианецът захлупва топката с ръце, но Кими остава безмълвен. Ето сега повторението. Моментът, в който без никакво съмнение, разбира се, без никакво съмнение, Коста Курта игра с ръка. Абсолютно тенденциозно съдейство, особено през второто по време на французина и така като си говорим с облеканата, мисля, че и след 7 месеца, но Франция успя по някакъв начин да си върне за 17 ноември. Вкарахме гол на полувреме. Имахме няколко великолепни шанса да издравним, но най-големият шанс, който ти казах, че самия съдя не най-вече и главния, но и страничния, който стана само на 10 метра от него, не пожелаха да направят българския народ щастлив, не пожелаха да направят момчета, които се трудиха 90 минути щастливи и матчът се свърши. Но аз това не го забравям. Където иде, аз винаги ще казвам, че той съдя е най-слабия съдя и най-корумпираният съдя. Така българите можеха да изравнят 2-2, да стигнат до продължение, защо не и до дуспи. Мечтана приказка с прекрасен и заслужен край, защото отборът беше готов и за това. Финалът остана толкова близо, но и все пак далеч. Както така набрахме скорост, нали, до полуфинала до матча с Италия, мисля, че така постепенно така вървяхме по инерция, просто всичко ни вървеше и защо не? Имаше там една спорна дуспа, която сега ни отсъди, но пак не се знае, нали, дали щяхме да победим Италия, но заслужаваме с нашата игра, с нашото представяне, заслужаваме. Доста грешки направихме и заслужено, разбира се, паднахме на полуфинала. Но там е и, може би, проблема в българския менталитет. Да разберем един път завинаги, че нещата трябва да се завършват до край. И авторитет се гради не само от 3-4-5 мача до края на първенството или особено на така голяма и всемогъщна цена световно първенство. Може би прекалено много не същеше и на нас, и като на нация да биме Италия да играем финал, но така е било писано, аз казах, че съм реалист и така е станало, затова, че нека да оставим на идните поколения да постигнат, дай Боже, един ден и те да играят финал на световно или европейско първенство. За третото място отново се изправяме срещу до болка познатите от световните квалификации шведи. Димитър Пенев не рискува с включването на свежите резерви, а залага отново на титулярния състав. Може би тогава всички и треньорско ръководство и ние не преценихме, че така иначе 12-14 човека играят цялото това първенство и колкото и да си мотивираш вътрешно, вече достатъчно уморен. Може би тогава трябваше да пуснат всички хора, които не бяха взели участие до тогава. Ами има и другото, ако си стигнал си до малък финал, пък ако не го играе, защото си уморен психически, значи беше трудно за взимане на решение. Амбицията на отбора да се помогне на Стоичков да спечели еднолично голмайсторския приз води често до самоцелното му търсене в нападение и улеснява в максимална степен шведската отбрана. Един маратон от 6 мача за 40 дена. Доста от една страна се събра на основните футболисти, но аз имах и достойни резервни състезатели. Имаше нужда от 2-3 смени, но аз вярвам в тези момчета. През първото полувреме защитата ни просто рухва. Боби Михайлов, който с основание претендира да бъде сред най-добрите вратари в света, само за 32 минути получава 4 гола от Бролин, Милт, Ларсон и Андерсон. На почивката капитанът е заменен от Пламен Николов. Христо Стоичков все пак става голмайстор на шампионата с 6 попадения, заедно с руснака Олег Селенко. Той е определен с Красимир Бълъков в идеалната 11-торка, избрана от авторитетна комисия начело с Пеле и Боби Чарлтон. А
по-късно, в края на 94-та, Бори става носител на златната топка на Франс Футбол като футболист номер 1 на Европа. След края на матча, президентът на ФИФА Жоао Хавеланш и генералният секретар Сеп Блатър дават на нашите национали медали за четвъртото място. Това е и върхът на българския футбол в неговата история. Не просто връх, а тласък, който футболът ни не успя да използва така, както например направиха французите, които се вдигнаха от нокдауна през 93-та и още на следващото първенство триумфираха като световни шампиони. Естествено, след нашата победа срещу тях, те се така седнаха и решиха кардинално, искаха да решат кардинално проблемите в френския футбол. Направиха така, всичко тръгна отдолу, силни школи, държавата се намеси много активно в подпомагането на тази дейност и точно за две години или три те станаха европейски и след това световни шампиони. Това е нещо много важно. Ако всички така искат и работят в една цел, за една цел, това може да стане. А точно това беше проблема в България. Просто хората, които се занимаваха с футбола, си така успокоиха и се оставяха по инерцията. Нашето поколение свърши своята работа, но след това просто отдолу така, освен двама-трима футболисти, така нищо... Нямахме отбор, който да, така, да вземе щафетата. Ми някой продължаваме да даваме още. Така че мисля, че като футболисти сме дали абсолютно всичко на 100%. Сега някой като треньори, дори като ръководители се опитваме да помогнем с което може. Значи позициите са едно и реализацията на тези позиции е съвсем друго нещо. Не е толкова лесно, колкото човек си го представя. Първо, защото ние сме авторитет и имена в световния футбол, не само в европейския, като имена Боби Михайлов, Христо Ичков, Костадинов, Лечков, всички, които занимават с футбол в България. Натиска за успех и за бърза реализация от страна на преса, на медии, изключително голям. Аз мисля, че още не сме се реализирали. Защото да постигнеш нещо велико, не можеш да го направиш от днеска за утре. Трябва ти година, две, три, пет, десет. И тогава може да, когато дойдем на една такава пределна възраст, тогава вече може да кажем, постигна това. Но кажете ми един треньор, който е днеска взел от отбора и направил нещо като чудеса. България. Няма такъв. Хайде, ще казват Пеп Гвардиола. Да, Пеп Гвардиола е един. Йохан Кройф е един. Ние искаме много бързо да направим и после да го разрушим. Какво направи държавата? Детски площадки ли направи? Спортни зали ли направи? Стадиони ли направи? Погрижи се за нашите деца ли? За какво се направи? Така че хич не е лесно на моите колеги, които са се хванали, нали, в тези високи длъжности и постови. С една ръка или с един замах да направят българския футбол на нивото на един, да кажем, австрийски, швейцарски, португалски, пък да не говорим за немски или испански футбол. Всичко се прави бавно, но все пак аз виждам така светлина в тунела и именно по тази причина съм се прибрал. Надявам се политиците и държавата да помогне за това осъществяване и промяна в българското първенство и изобщо като цяло на българския футбол. Следващото футболно поколение се опитва от години да се измъкне от тежката сянка на горещото американско лято. Критикувано, разпъвано и обичано, той израсна с имената на героите от пеневата чета. Аз много пъти се като питат някои българи любими футболисти и така нататък и всеки се стреми да казва някакви чужди имена. Хубаво би било някой път, като питат някои момчета млади и да кажат Стоичков, Балъков, Пенев.
Костадинов, Лечков, Златко Янков, дори и защитниците, Кремелев, Трифонов, нали, да кажа, те им бяха любимите футболисти, не винаги някой от чужбина някой футболист, защото ние имаме предостатъчно добри футболисти. Имали сме и продължаваме да имаме, но точно тези футболисти, точно това лято е може би наистина най-големият успех в България, който е постигала до момента, и аз мисля, че и че те искат, и всички ние се надяваме някой ден след нас някои момчета млади, които сега те първо прохожат, да го повторят, дори да го надминат. Така Лепа се дигна доста високо и сега едва ли не всички в България за палянковци и хора очакват България се класира постоянно на европейски столни първенства, но както виждате в момента всичко почва от самото начало. Юношески гарнитури, национални гарнитури вече ни ходят по европейски постолни първенства и оттам дава това своето отражение. Има едно ядро от 3-4 футболиста в момента, които нали, играят в силни отбори, но останалите не, че не показват така добри игри. Не, днешното поколение не е изчерпано, просто това са, според мен това са плодовете на една такава дупка, един период, в който беше загърбен българския футбол от всяка една институция. Имаше период, в който не се обръщаше никакво внимание на детско-юношеския футбол, не се обръщаше никакво внимание на другите. Само грандовете така просто оцеляха в този период. И това са тези плодове. Да се надяваме, че след година, две, три, четири максимум, отново ще бъде тази сила, която сме били. Сравненията във времето станаха неизбежни. Играта на Бербатов с играта на Сираков и Любо Пенев. На Стоичков с тази на Мартин Петров. На Стилян Петров с мащабите на Лечков и Бълъков. 15 години по-късно е ясно, че няма скоро кой да достигне и задмине постигнатото от цялата Пенебачета. Борислав Михайлов, Емил Кременлиев, Петър Хубчев, Трифон Иванов, Цанко Цветанов, Златко Янков, Ивайло Йорданов, Даниел Боримиров, Йордан Лечков, Наско Сираков, Красимир Бълъков, Емил Костадинов, Христо Стоичков, Илиян Киряков, Пламен Николов, Бончо Генчев, Николай Илиев, Петър Михтарски, Петър Александров, Георги Георгиев, Велко Йотов, Ивайло Андонов, треньорът Димитър Пенев и неговият помощник Красимир Борисов, доктор Димитър Гевренов, масажистите Христо Запрянов и Цанко Михов, администратор Александър Динев. Всяка една държава има генерация, която е дала повече от друга генерация. В момента явно късмета ни бяга на тая генерация. Да се надяваме, че за в бъдеще ще бъде по друг начин. Летвата е дигната високо, но кажете ми кой ще избяга от тези успехи, които ги постигнахме, за да не си дигни летвата. Просто ни трябва да сме щастливи и радостни, че тая летва стои високо, да гледаме на високо и да се опитаме да я стигнем. Това е най-важното. Благодарим ви и простете за това, че не повярвахме във вас. Благодарим ви и дано не спрете, дано настъпи българският час. Благодарим ви за това, че направихте щастлив един народ. От радост може да се плаче, а свободата ето вече даде плод. Гол след гол, победа след победа, и все по-гордо българинът гледа. Сега остава висок да е духа, тогава и България ще стигне.